Здравейте! Искате ли да подобрите състоянието на вашата кожа, коса, ногти и стави? Представяме ви шипково брашно с добавен колаген. Перфектната комбинация за подкрепа на вашето тяло. Шипковото брашно е богато на витамини и антиоксиданти, които помагат за поддържането на вашето здраве и вашата красота. Колагенът е основният протеин в човешкото тяло и играе важна роля за образуването и поддържането на здрава кожа, коса, ногти и стави. Колагенът помага за поддържането на еластичността и хидратацията на кожата, като предотвратява появата на бръчки. А в комбинация и с поливитаминозната шипка от Балевски и Киров стават чудеса. От друга страна, колагена помага за поддържането на здрави стави и кости, като предотвратява износването на хрущялната тъкан. Иновативната комбинация от Балевски и Киров може да се приготвя по различни начини. Като смути или като закуска с мляко и плодове, каквато си правя аз в момента, или може да разбиете брашното само с вода и да го пиете като напитка, или да използвате брашното за приготвянето на различни храни. Не се колебайте и поръчайте брашното сега и се наслаждавайте на красива кожа, здрава коса, здрави ногти и здрави стави с силата от комбинацията на брашно от шипка и колаген.